Здравейте, бандата. Понеже съм качвал отдавна клипче и... как да го кажа, ядема отвътре. Бели. Стой там, стой там. Вижте какво ми е написал един младеж. Така, циганин не значи човек от някакъв етнос. Циганин е състояние, болест, чума по-страшни от спина, индикация за пагубност, печат за дефект, аларма сред народите, че нещо им куца, че не се развиват правилно. Нагледен пример какво става, когато Господ си направи лош шега. Ако циганите се въдят повече от нормалното в някои точки от земята, това означава, че там нещата са зле и е нужна намеса, нужна е помощ. Така както помагаш на домашния си любимец, ако го нападнат кърлежи. Погледни му стойката, очите, изражението на лицето, гледай го как ходи, каква сянка хвърля, колко му е къла обноските. Цяла седмица да се кисне във веро, пак ще мирише лошо. То всичко само ти се намества в главата. Циганина е тъмен човек, не черен, тъмен отвътре. В оная гнойна и мириса на топка вместо човешка душа. Ходи по тая земя, за да е гаден, да е противен, за да отвръща околните. Създаден е да убива, краде, насилва, лъже, да мързелува, да паразитира и използва. Събрал е в себе си най-черното и гадно, което може да се залепи на същество, ходещо изправено. Няма морал, няма такт, не знае, що е съвест, мрази да прави добро, не иска да се развива, няма положително виждане за околния свят. Всичко в него е първично и грубо материално, същество с генно увредена същност. С генно увредена същност, така. Циганите са обявили война на реда и закона, на добротата и човечността. И когато масата им нарасне някъде, това значи, че тези добродетели са обречени. Индикатор, че една общност се разпада. Циганина е наказание за слабите и лековерните. България загива. Точно така, приятелю. Много си прав. От много време не съм получавал нещо смислено. Само съобщения от рода, колко коня е, камиона и някакви такива други тапашки въпроси. Пратил си ми тук едно www Parallel Reality. Писал си ми бата Иво, хвърли едно око, хвърлих му едно око и там е правилно. Та така, бандата. Мислете какво ви прочетох току-що. Помяр. Е. Ех, къси, ти изям, бе, ти изям, бе. Така, бандата. Мислете какво ви се приказва. Ай, чао ви.